Виктор е един невероятен човек. Аз съм много щастлива, че съм била с него. Но има една повърхност, която аз не харесвам. И съм абсолютно сигурна, че той избра този избор не за репродукцията, а за самия себе си. Аз бях влюбена в него, наистина. Къщата на инфлуенсерите. Да. Там защо реши да влезеш? Най-голямата ми медийна грешка. Те искат сеир, за да може да имат гледаемост. Това предаване аз не намерих никакъв смисъл. А с Hell's Kitchen как се получиха нещата? Научих много за професионалната кухня. Преди беше водещо материята и смятах, че това е щастие, но пътя, който съм преминала и към психологията, ми отвори очите за много неща. Единствената причина, поради която аз нямам деца все още, единствената е, защото аз не съм пожелала. Аз няма просто да бъда майка, аз ще имам семейство. The Voice Cast с Мари Никол. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол, вие сте с поредния епизод на The Voice Cast. Благодарим всъщност, че сте с поредния епизод на The Voice Cast. Благодарим за това, че ще се абонирате, ще харесате видеото, ще оставите коментар и ще продължите да следите с интерес и следващите ни гости. Днешният ми гост е много интересен, много пъстър, много любопитен. Това е Александра Гърдева. За всички, които не знам дали има такива, които не знаят коя си ти. Всъщност ти си хипнотерапевт. Точно така. Реалити звезда, да. Инфлуенсър, при това готвач, авантюрист, а бе като цяло свободна душа. Здравей, радвам се, че си тук, че откликна на нашата покана. Здравей, много благодаря за поканата. Наистина, ако мога да се определя, то е многопластова и многоцветна. Много правилно. Благодаря ти. И аз ти благодаря за това, че си днес с нас и ще направиш така новия епизод още по-цветен. Как си, първо ми кажи, ето сега ми сподели нещо любопитно, тъй като докато оправяхме още тук сета, имахме малко проблем с микрофона. Стана въпрос за ретроградния Меркурий. Каза, че се притесняваш колата ти, дали ще оживее този ретрограден Меркурий. Как ти влияе всъщност на теб? На мен добре ми влияе, но на колата ми със сигурност. С нея, онзи ден загаснах в средата на центъра, бях забрала да сложа бензин. Отделно постоянно нещо я леко докосвам, мудрям, викам леле да свършва това нещо, защото тя няма да оживее. Честно казано, чувствам се добре спрямо ретроградния Меркурий, но забелязвам и по хората, с които работя, че им се отразява. А ти всъщност вълнуваш ли се от астрология? Гледаш ли си хороскопа, натални карти? Следиш ли тези периоди, в които ето имаме ретрограден Меркурий, сега имаме слънчеви затъмнения? Така, още взето различни периоди. Честно казвам, на мен много ми се отразяват. Самата аз съм много сенситивна и усещам, когато се случва нещо планетарно. И да, интересувам се, защото смятам, че всички тези карти са помощник за нас, за да може да се справяме и да ни дава като обратна връзка от звездите, така да го кажем, за да може да ни насочва. Така че да, много се интересувам от астрология. Аз искам сега в началото на нашия разговор да те върна малко към детството. Да ми разкажеш някоя цветна история от детството, какво дете си била, как стигна до любовта към психологията, кога се зароди, имала ли си някакви проблеми в детството, които така да са отключили тази по-духовна част в теб? Първо да започна с интересната история от детството. Да. Има една много интересна история, не знам дали съм я разказала. Като цяло аз бях много щуро дете. Може и до ден днешен да останах щуро дете. Има го вътре в мен, определено. Има го и в очите ти. Да. Има го, не съм го заключила. Свободно е. Аз много обичах да се катера по дървета и да ям плодове. И си спомням, че зад блока, където съм израснала в младост, имаше една череша така на два разклона и аз се катера нагоре, защото най-много плодове има. И съм най-нагоре. Горе-долу се пада четвъртия етаж черешата. Бе разяз череши, пълна си, буските така се ги загащахме, пълнихме. И изведнъж целият разклон на череша се чупи. И тръгвам да падам. И аз, нали, съм една истинска гимнастичка в действие. Една маймунка. И при падането се хванах за втория етаж, никога няма да забравя. И това цялото нещо, майка ми тъмън иска да ме вика да се прибирам. И го виждам.
Това ми е един такъв много отпечатващ момент, защото аз не съм много се оплаших, но все пак запазих самообладание. Била съм не повече от 6-7 годишна. Хванах се на втория етаж и ми чукам да ми отворят и нелепия поглед на жената, като ме видя някакво детенце там лудо. Да, абсолютно. Ето виж, много какво чувство за самосъхранение имала още от малка. Значи, още от тогава се заражда така твоето желание да бъдеш черешката на тортата. Психологията разбира се, детството много ми се отразило. Аз съм израснала без баща. Баща ми е жив и здрав, просто е бил в Америка много дълги години и съм израснала без баща. И това много ми се отразило. Спомням си в училище, защото децата, не знам защо, има такъв афинитет да натискат слабите места на съучениците си. И спомням, че много страдах, нали, че нямам, нали, че баща ми не е с нас. В годините любовта към психологията ми се отключи спрямо това да мога да трансформирам себе си. Имах всичко в един момент от живота. Всичко, за което едно младо момиче може да мечтая. Аз съм била с швед, който е с потекло. Много години, 7 години. Наистина ми е предоставил всичко. Прекрасен, красив мъж. 8 години по-голям от мен. Нали? Красив мъж. Само, че не се чувствах щастлива. А имах всичко. Нали, имах любов, нали, странична. Още тогава не разбирах, че любовта трябва да дойде от мен. Имах всичко, бях една принцеса. Принцеса. Да. Но не се чувствах така, чувствах щастлива. Това щях да те попитам, какво ти липсваше? Ами, знаеш ли какво ми липсва? Самочувствие. Тази толкова кратка дума, а всъщност толкова важна за нас, истинско самочувствие. Не самочувствие, защото съм си купила дрехи или не самочувствие, защото изглеждам добре, а самочувствие за това, че аз съм достойна такава, каквато съм. А това, за да можем да го придобиеме, ни трябва опитност. Това е един път, който ние доказваме на себе си, че ние сме идеални такива, каквито сме, тогава материята губи значение. А за съжаление, в света, в който живееме, материята е на първо място. И ние смятаме, че ако имаме материята, ние ще сме щастливи, което е абсолютна глупост. Това е наистина... Но това, за да го разбереме, трябва да го изживееме. И аз в този момент, благодаря на Вселената и на себе си, съм имала късмета да имам всичко материално, което пожелая. Да съм тази принцеса от филмите и да разбера, че аз не съм щастлива. И това беше моя път. Тогава тръгнах да търся всъщност какво ми е, защо аз не се наслаждавам на всичко заобикалящо ме. И до ден днешен уча. Научих много от може би 5 години. Сега съм вече на 36. Ще карам почти 37 съм. Всъщност от 5-6 години аз съм истински щастлива. Истински. Без значение какво ме озабикаля, без значение имам или нямам материя. Докато преди беше водещо материята и смятах, че това е щастие, но пътя, който съм преминала и към психологията, ми отвори очите за много неща и сърцето. Ох, толкова много въпроси в момента ми идват, които искам да ти задам, че не знам просто как да ги систематизирам, кой да бъде с приоритет. Но така и така отворихме въпроса сега за психологията и за това с самочувствието. Какъв съвет би дала на мен, например, като един човек, който не спира да работи, да иска да се развива непрекъснато, да се интересува от нови и нови неща, които да му отварят още повече мирогледа, но все да си казва, още нещо не ти достига, още нещо не ти достига. Нямам го това съсредоточаване върху материалното, но със сигурност, когато се здобия с нещо, което съм искала в някакъв момент, съм си го поставила като цяло, веднага директно искам следващото, по-високото ниво. Но може би и у мен има липса на самочувствие. Какъв съвет би дала на някой млад човек, който има липса на самочувствие? Липсата на самочувствие е абсолютно нормално, мисля, на твоята възраст. Ти изглежда изключително младо момиче. Даже ще ми е странно, ако видя, нали, 20 годишно, абсолютно завършено с самочувствието, което примерно трябва да има. Защото за 20 годишна възраст трябва да е тръгнал, нали, много назад да се учи на себеопознаване. За да можем да имаме самочувствие, истинско самочувствие, е нужно да се себеопознаем и себе приемем. Себеопознаването става с аз съм това,
не само в добрия аспект на това, което сме, защото ако бяхме само добри, ние нямаше да сме хора, щяхме да сме душа. Може би социалните рамки, които правилно и неправилно спъват младите да имат истинско самочувствие, защото има едни социални рамки, едно социално правилно, което ги спира да разгръщат и опознават себе си. Защото колкото повече приемем себе си, такива каквито сме, и истински трябва да приеме лошата си страна, тогава ние се освобождаваме да бъдем такива каквито сме, дори пред авторитети. Mm-hmm. Защото ние не смееме, защото смятаме, че те са по-добра версия на нас, да кажем. И затова искаме, може би, мълчанието ти е, защото искаш да се научиш, което е правилно в случая. Интелигентност. Но смятам наистина, че много голям процент от младото поколение имат проблем с самочувствието. И това се случва заради социалните рамки и защото не си позволяваме да бъдем това, което сме. Пред себе си сме едни, пред хората сме други. И ние някъде там губиме реалността, кои всъщност сме ние. А загубиме реалността, кои сме ние, ние не можем да си позволим да бъдем свободни. Добре, а нека да се върнем сега към това, което ти спомена за любовта. Каза, че си била в дълга връзка. Аз искам да те попитам директно, липсата на баща до теб пречила ли е в някакъв начин за това ти да намериш точния човек за теб? Търсила ли си... Знаеш, много хора казват за момичета и за жени, които са с по-големи партньори, така драстично по-големи партньори до тях, за това, че в някакъв момент са имали липса на бащина фигура в живота им. При теб това съществувало ли е? Във възрастта с партньорите ми не, но е съществувало да. Защото първите ми двама партньора е на 7-годишната ми връзка с шведа, след това имам 5-годишна с французин. И двамата са ме обгрижвали. Като точно баща. Mm-hmm. Да уча, нали, да се развивам, да имам, нали, подкрепата. Честно казано, със сигурност на подсъзнателно ниво влияе. Не съм го обмисляла до такава степен, защото не съм имала голяма разлика из двамата. Най-голямата разлика между мъж в моя живот е 8 години. Но мислейки колко много са се грижили за мен, да. И всъщност след тези две сериозни връзки аз успях да развия себе си. Допреди това все едно някак си те са се грижили за мен да развият това, че аз заслужавам. Mm-hmm. Нали, да мога да взимам. Но след това аз почнах да развивам изключително много себе си като работа, като професия. Аз да се развивам вече. Не толкова да се грижи някой за мен. Да. Разбирам. Ами може би наистина това, което казва, че първо трябва да обикнеш себе си и тогава вече си по-годен и в една връзка всъщност. Наистина имат... някакво отражение тези неща. Какви борби си имала вътре в себе си по времето на твоето израстване? Нали знаеш този период тинейджърски, след тинейджърски? Какви са били страховете ти, срещите ти с самата себе си, борбите, вътрешните ти борби? Вау, книга мога да напиша за тях, защото аз съм минала през всичко. През всичко, което всеки един човек, който идва при мен в кабинета ми, аз съм минала през този път. Много е интересно. Имам чувство, че съм лекувала хиляди травми. Страховете са ми били много. Имах страх от изоставяне, ниско самооценка. Какво ли не? Всъщност, замисляйки се, какво ли не? В годините съм минала през много дълъг път на трансформация, на прошка към самата мен, дори на прошка към родители и роднини, които не познавам. Аз самата съм ходила по цял свят на терапии, нали? Не съм се спирала само с един метод. Обикаляла съм по цял свят, в Перу съм ходила, в Индия съм ходила и съм търсила много себе си, чрез духа си, чрез духовното. И съм излекувала толкова много. Аз смятам, че точно поради тази причина имам толкова много опитно за това, което правя. Mm-hmm. Защото самата аз съм минала през този път и не съм се отказала. И аз вярвам спрямо собствената си опитност, че
вървиш ли, има резултати. Защото, както казах, от 6 години аз съм един истински свободен човек. За съжаление, не срещам много такива хора. За мен няма това трябва да се случи. Аз не го ли пожелая, за мен няма такова нещо. Аз мога да застана сама срещу целия свят и да застана зад себе си. Без да ми мигна окото, без да ме интересува, че ще бъда отхвърлена от целия свят. И това се нарича за мен свобода. Така е, и хубаво да се опитваме да постигаме тази свобода, защото в крайна сметка ние живеем за самите себе си. Точно, не живеем така. За другите, за мнението на другите. Но пък е лесно да се каже, трудно постижимо е. Честно, за съжаление. Не е никак лесно. А, добре. Блека малко, че ми стана толкова. Ти се срещаш с много хора, имаш много пациенти. Дали така? Предполагам, да, че така ги, така ги наричате. Това е термина. Продължаваш ли срещайки се с техните истории, да доизлекуваш, или не знам дали това е точната дума, но да успяваш да трансформираш своите все още несигурности, болки и нещата, които не си успяла така да преодолееш чрез техните истории? Знаеш ли, че всеки ден аз се уча на нещо? Абсолютно всеки ден. Имам чувството, че всеки ден ставам една по-добра версия на себе си, точно поради това, че имам късмета да обменям тази опитност с хората, които идват при мен. Разбира се, че ме докосва, разбира се, че взимам опитност от тях. Аз много пъти на тях самите им казвам, защото те, нали, такава благодарност към мен, и всъщност аз имам благодарност към тях, че ми позволява да бъда част от тази промяна, защото самата аз разширявам себе си след всеки един човек в моят кабинет. Това е единна трансформация. Просто аз имам малко повече опит, нищо друго. Аз по никакъв начин не съм различна от тях. Освен страстта към психологията, какви други интереси и хобита имаш? С какво така обичаш да запълваш свободното си време? Ето в момента съм сигурна, че много неща около теб се случва. Срещаш се непрекъснато и отделно от твоята професия с много хора, много енергии. Не се ли чувстваш в някакъв момент изтощена? Как презареждаш батериите си? Едно от хобитата ми е да... Аз съм планинарка, много обичам да ходя по планината, да готвя много обичам, да плувам, обичам морето също така. Планина и море ме лекуват от всичко. А знаеш ли, не бих казала, че се чувствам изцедена, защото аз в годините чрез моята трансформация се научих да върта енергията, а не да изтича. Когато в живота ми дойде нещо, което ме провокира да изтича моята енергия, аз се освобождавам в любов от него. В смисъл, взела съм си урока, благодаря му и напуска живота ми, защото когато нещо взима от енергията ми, а не я въртиме, то не е за мен на нивото, на което съм достигнала на тези години. Преди много ми изтичаше енергията, но когато успях да изчиста много от болките си, някак си разбрах, че заслужавам да бъда щастлива и почнах да привиквам в живота си на подсъзнателно ниво хора, които много ме радват. Приятелите ми са хоби за мен, на смисъл хоби, как да го кажа. Те ми помагат да съм щастлива, да се наслаждавам. Планината, морето. Това са неща, които обожавам да правя, когато не съм на работа. Обичам да готвя много. Аз съм и такава зодия. Аз съм, наистина, за мен готвенето е творчество. Аз изпитвам истинско удоволствие. Наистина изпитвам удоволствие, когато на някому е вкусно. А коя зодия си? Аз съм Везни. Така ли? Да, с седен девичка. Нали, Дева и Везната така много добре се балансирали в моят случай. И много обичам творчеството, красотата. Около мен харесвам красиви хора, красиви жени. Възхищавам се на такива неща. И в един момент, всъщност, в кой момент, какъв беше етапа от живота ти, в който се намираше, че реши да се запишеш за ергена? О, много готин въпрос. Знаеш ли, тогава знаех толкова трансформиращ период в моя живот, че аз знаех, че това не идва на празно. Знаеш ли, че когато прочетох договора, те искаха, нали, да го подпиша веднага,
аз казах абсурдно подпиша това нещо. Нали, защото все пак аз работих в... аз имах много хубава работа в една огромна фирма в България за държавни проекти с господин Крушарски. И, нали, и смисъл, моята работа беше много на високо ниво, много хубава работа. И в такъв период, в който аз трябва да си оставя тази хубава работа, дето съм се борила за нея, нали, дето съм толкова щастлива, че я имам потупване по рамото, нали, знаех, че това не идва на празно в живота ми. И знаех, че колкото и нелепо да ми изглежда, аз трябва да се впусна. И всъщност, когато подписах договор, беше 15 август, голяма Богородица. Иначе нямаше да подпиша този договор, защото договорът е направо вау. Имах чувство, че за кихане ще ме глобяват. Също, което е нормално, след като го преживях, разбрах защо го има този договор. Абсолютно нормално да го има, но тогава аз не съм имала нищо общо телевизия. Никога не съм смятала, че ще имам нещо общо телевизия. Никога не съм смятала, че аз ще бъда популярна. Това никога в живота си не съм го гонила. Аз съм гонила да израствам като човек. Въпреки, че връщайки назад 5 години, преди да вляза в Ерген, все едно съм знаела, знаете ли? Защото аз почнах едни видеа да си правя. Никога не съм знала какво означава думата инфлуенсър. Никога не съм следяла инфлуенсър, защото аз съм живяла много години в чужбина, говоря много езици, винаги съм пътувала, никога не съм се заседявала на едно място в моят живот. И сега все едно съм знаела, защото аз съм си все едно съм почвала да сея. И това е било водата на всичко, което съм посяла, без да си давам сметка. Затова трябва просто да се отпуснем в живота и да сме спокойни. И да си поемаме и сигналите, които ни се подават. Да. Всъщност, в един момент не усещаш ли някакви притеснения от незнанието, което те очаква, влизайки в това този формат, този нов формат, който за пръв път изобщо стартира тук. Ти беше част от първия сезон. Да. Най-може би запомнящия се. Предполагам, първия Ерген и първата му избраница така са ще бъдат най-помнени винаги. Ти всъщност беше избраницата на Ергена, но в един момент реши, че ще напуснеш. Защо? Откъде дойде това? Ние, като зрители, или хайде аз за себе си да говоря, но предполагам и по-голямата част, гледайки това, което се пише, вие изглеждахте наистина много влюбени. Аз бях влюбена в него, наистина. И как един влюбен човек взима решение в един момент да каже край, излизам от това, което ми се случва. Това здравословния развой на нещата ли беше за теб? Знаеш ли, аз много се радвам, че преди да участвам в Ергенът, съм минала пътя, моя път за трансформация. Аз вече знаех, че не всичко е на всяка цена. Аз знаех, че ще спечеля Ергенът. Аз знаех. Просто не исках, защото той не застана зад мен като мъж. Аз мога да бъда зад него стомана. Значи той трябва да бъде. Жена като мен... Аз няма да се дам лесно на някой. И ако той не ме заслужава, аз няма да се дам. Аз затова съм и сама в този период от живота си. Защото аз просто няма да се дам на неправилния човек. Аз съм дала толкова много от себе си в годините. Изстрадала съм собствената си трансформация. Простила съм. Това означава, че аз за себе си съм на едно високо духовно ниво. И човек, който не застава зад мен в един период, в който той трябва да застане. Вече е краят на предаването. И ако той наистина е моят човек, той знаеше какво се случва, каквото и да казва. Аз бях там. И аз знам, че той знаеше какво се случва. Това не е мой мъж. Аз много харесвах и после ми беше около 2 месеца много гадно. Защото ние там сме затворени. Ние там се превързваме. Няма как. Освен ако не си някакъв темерут. Нали? Аз не съм темерут. Със сигурност го харесвах. Просто за мен той не заслужаваше нивото, на което съм достигнала. Да, това сега ще прозвучи отдолу, само искам да чета коментари, но това е моята истина и това е самата истина за мен. А добре, де, нямаш ли така съмненията по-скоро, че продукцията не се е намесила и не е казала нещо от сорта на, например, Виктория Капитонова е човек, който ни трябва тук за рейтинг, за това, за онова. Сега и да искаме, нали, да подкрепиш Александра, да изгониш нея. Да, би било окей, чисто човешки, но пък ние си гоним
рейтинг. Аз съм много интелигентна жена и за да взема това решение, аз знаех, че това е негово решение. Аз чух на няколко пъти, че това е негово решение. Не е на продукцията решение. Много хора смятат, че е на продукцията решение. Не знам до каква степен мога да си отварям устата, но това е пък моето мнение. Ми не, не е на продукцията решение. Това е неговата продукция. Между нас четирите той избра да вземе по-хубавата. Защото тогава той не изгони Виктория, изгони и Деница. Това е моето мнение. Само моето мнение. Той е... Виктор е един невероятен човек. Аз съм много щастлива, че съм била с него. Но има една повърхност, която аз не харесвам. И съм абсолютно сигурна, че той избра този избор не за репродукцията, а за самия себе си. Може да е сгрешил. Може би това нещо му е дал поглед да израсне. Но в този момент... от неговото развитие, аз съм сигурна, че това беше негово решение. Не е било на продукцията. А смяташ ли, че той също е имал привличане и към някои от другите момичета? Честно казано, той към мен е имал повече визуално привличане. Нали, то се личеше просто, че той има към мен някакво отношение и ме харесва, но не съм сигурна дали той е бил с толкова чисто и отворено сърце, колкото отидох аз там. Това е моето мнение. Ти отиде там за любов. Не би казала. Аз много пъти съм го казвала, че не съм отишла там за срещна любовта на живота. Аз бях на 33 години, умно момиче. Знаех, че в телевизионно предаване, нали, не е мястото, където да се хвърляш, нали, това да ти е първата цел. В моя случай не беше. В моя случай беше, аз отидох да си развия видеята, защото аз вече, нали, ти казах, че бях почнал някакви видеа. Да си развия видеята, малко повече да успея да си направя работа за мен с отворено сърце. За мен едното не трябва да изключва другото. В смисъл, аз не съм отишла там само за да си развивам бизнеса. Ама ах, вие момичета, как опоручавате предаването? Ами не, това е истината. В смисъл, ти можеш да отидеш в този човешки живот, който живеем, не всичко е едната вибрация. Има я и другата. Нали, ако ти търсиш само любов, няма да отидеш в предаване, ще отидеш, ще пуснеш в... ще ходиш на дискотека или там, не знам как се хващат гаджета, честно казано, не ги разбирам тия работи, но няма да... Вече в социалните мрежи ще се пуснеш в Tinder, да кажем. Примерно, да, примерно. Аз отидох там и за двете неща. Да развия себе си, да видя, нали, как ще съм в затворено пространство, изолирана, беше ми много любопитно. И в същото време отидох с отворено сърце. Аз нямах гадже, той ми харесваше визуално, нали, и се надявах да ми харесва по характер. Значи ето, 90% от момичетата там са с цел повече експириенс, създаване на приятелства и развиване на бизнеса. Придобиване на, да, на популярност. Аз със сигурност не бях за популярност, защото аз до този момент не знаех какво означава това нещо. А за мен да си развия видеята означаваше 5000 видеа, аз имам на 1-2 милиона. Нали? До тогава не съм си давала сметка всъщност какво означава популярност. Аз отивам там, за да се развия и да открия любовта, ако е писано. Но никой не отива сам. Не никой. Айде така да го кажа. По-развитите ментално хора, които, нали, търсят успех, защото аз не търся в живота само любов, аз търся и професионална любов, нали, защото също е любов. Не търся само в партньорството любов. Ако имаше възможност в предаването, би ли била по-интимна с Виктор? Не. Аз мисля, че доста интимни бяхме. В смисъл, наистина, аз като се гледах отстрани... Следващата стъпка, да кажем. Не. В предаването не. В никакъв случай. Не. Тъй като, доколкото знам, не знам, всъщност не съм на 100% сигурна, но се говореше, че в чуждата продукция на Ергена има... Вече накрая, когато останат трите момичета, има една вечер, в която, нали, знам, всеки да решава. Аз лично не. Защото за мен това е решение, нали, да... А аз имам толкова много знания за енергията и за секса, нали. Е така, няма да си дам енергията никога. Първо ще искам да усетя този човек, искрен ли е. Защото там винаги има жено на ум. Това е предаване.
И аз му нямах доверие на 100%, както и той на мен сигурно, със сигурност. Но не бих... За мен сексуалният контакт е нещо изключително важно. И ако аз реша да го давам, аз съм усетила този човек и аз искам да обменя енергия с него. Вече съм на такива години, в които не си раздавам така енергията определено. А продължаваш ли да следиш формата? Когато мога, защото съм доста заета, опитвам се да го следа, за да не ми зададат въпрос, който, нали, да не мога да отговоря. Да те хванат неподготвена. Да, опитвам се, не, нали, изцяло, напълно, но го следа. Няма да те питам кой ерген би избрала от тримата, тъй като предполагам този въпрос вече са ти го задавали. Виктор бих избрал, разбира се. Ще ти го задам по друг начин. Ако имаш възможност да си вземеш от тримата мъже, които сме видяли до момента, по нещо, от всеки, какво би било то? От Виктор бих взела елегантността и той е кавалер. Той наистина е кавалер. Това не е със снима. Той си е такъв. От Евгений, той е изключително духовен с дълбочина. Това бих си взела. От новия ерген... Най-така ми се струва женкар, как да го нарека, той се... Да, той струва всички, аз съм шокирана и той ги харесва. Аз го виждам. Той всичките ги харесва, нали? Не съм сигурна какво бих си взела от него. Може би това, че ми се струва интелигентен, но така като мъж, аз ако знам, че... ако знаех, примерно, че Виктор се е целувал така с толкова много жени и така им се... Може би щях сама да, отдавна да си тръгна. Защото наистина ми се струва прекалено. Прекалено. Те са толкова различни. Примерно там има няколко класни жени и за тях съм абсолютно окей. Но те са около 3 на брой. А той се целува с всички. Даже с всички. Аз съм направо шокирана този сезон. От тази му така е. Черта. Да, но въпреки това, по мое лично мнение, той изглежда най-естествен от всички. Най-освободен. Най-себе си. Да, това, което е по-плашещо, да. Да. Права си, абсолютно си права и се целува с 80% от момичетата, даже 90%. Да. За мен също е много шокиращо. На моменти се чудя дали не е сценарий. На мен много от нещата, които виждам... Така ми се струват малко режисирани и точно заради това те попитах и според теб избора на Виктор в даден момент не е ли бил малко потикнат от продукцията. При вас нямаше такова разделение между другото на по-млади и по-зрели жени. Тук в този сезон го виждаме много изразено. Ето, например... Мога да кажа, че аз имам, нали, фаворитка, въпреки че... Маги е моята. Да, и Маги е тотално и моят фаворит. Надявам се някой ден да имаме възможността тя да седи тук на твоя стол и да си поговорим и с нея, не само за Ергена, но и за нея самата повече. Доколкото знам, тя е много близка с Маги Джанаварова. Та можем и за музика да говорим и такива неща. Но наистина за мен Магия е така най-достойната, най-класната, най-жена, която е уверена в себе си. Жена, която е в женската си енергия и има това самочувствие и увереност, за което, нали, ти малко по-рано изкоментира. Което липсва у младите момичета. Липсва. То няма как да го има заради нещата, които са преживели. Може би ако се стремиш към това и се учиш да го придобиеш, може и да стане на някакъв по-ранен етап. Но въпреки това, защо според теб се случва това така разделение и защо младите са толкова нахакани и казват дърти кърти, нали, и така нататък? Някак си с лека ръка вече ги отписват. Да кажа моето истинско мнение, нали? Без цензура. Добре. Това е истинското ми мнение, защото Маги и Надежда, ако кажем, че са... Те ги превъзхождат от всякъде, което е абсолютно нормално. Те ги превъзхождат по тела, те ги превъзхождат по енергия, те ги превъзхождат по стил. И за да оправдаят това си... това си ниво. Те се опитват да смъкнат по-високото. Това е моето мнение. Аз го виждам и в света, защото една 30 годишна жена, 36, както е Маги, тя не е на 60.
тя, и защото те, защото те не могат да си представят, защото за тях 30 годишните жени са стари. Да, да, в един момент и те ще станат на толкова. Ама те, и после... Ама те, хубавото е, че се надявам истински, като станат там, да имат малко опитно, за да разберат, че, че нищо им няма. Не приключва живота. Не, живота не приключва, но да, има жени, които не го осъзнават и те се депресират, като станат на 28 и не са успешни в кариера и няма две деца, което е абсурдно. Което това, те сами се самосаботират, а самосаботирането е най-лошото нещо в света. Uh-huh. За това е. Защото те истински не могат да повярват, че тези жени изглеждат така, че тези жени с тази енергия, защото то се личи от екрана, че тези две жени имат изключителна енергия. Нали, моята любимка е Мари, пак ще кажа, но и двете не отстъпват по нищо една от друга. Нали. Двете са много красиви жени. Това е. Затова, и затова те се опитват да ги обидат с единственото нещо, което могат да ги обидат, и това е възрастта. Да, но по този начин се получава обратен ефект, защото те самите започват да изглеждат по-грозни в очите на, на аудиторията, на... Опитност, която се надявам всяка една от пантерките да придобие. Да, и аз не го казвам, защото съм от дърти кърти. Аз го казвам, защото е така. И за всички хора, които пишат по коментари, баба ти и така нататък, те трябва само да взимат опит от бабата. И аз трябва да взима опит от моята баба. Това трябва да им е ясно. И за една успешна баба, вместо да я обиждате и да се чуете как да я смъкнете на вашето ниво, което няма да стане, опитайте се да разберете баба ти какво прави там и как е стигнала до там. И това е истината, защото има голямо разделение, много грозно. Да, той имаше едно изказване, дори мисля, че беше излъчено на един от синхроните или нещо от сорта, че... Точно на 37, какво правиш тук? Няма ли една жена дете до тази годишна, до тази възраст? Няма ли вече дете? Няма ли сериозна връзка? Те дори всъщност я бяха нападнали веднъж по този повод. То се оказа, че тя има някаква болка свързана с това. Имала е доста дълга връзка до преди да се случи, така че да влезе в ергена и така нататък. Но на теб какво не ти е наред, че нямаш дете, нямаш сериозна връзка? Знаеш ли, аз го казах вчера, защото водя един курс сега и го казах, дадох пример. Единствената причина, поради която аз нямам деца все още, единствената е, защото аз не съм пожелала. Защото аз не искам просто да имам деца. Защото ако аз пожелая просто да имам деца, това означава, че дам отговорността за собственото си щастие на тях. Аз не искам да им давам такива товари още преди да са се родили. Аз искам да бъда щастлива. Аз съм щастлив човек, без да имам деца. И ако аз не намеря човека, който ме докосва, човек, с който мисля, че ще разгърнеме добротата си. За мен не е задължително да имам деца. Аз съм майка всеки ден в моята работа. И ще продължа да бъда майка и да давам на света, на себе си и на заобикалящия ми свят, без да бъда майка дори. Истински се надявам да бъда майка. Не ме разбирайте погрешно. Това е моята мечта, да го казах вече на някои интервюта. Но не на всяка цена. Аз няма просто да бъда майка. Аз ще имам семейство. И ако аз не съм, не го усетя, защото, повярвайте ми, аз съм се научила да вярвам на себе си. Аз, при мен нищо не е на всяка цена. Аз не искам да съм в социалната рамка майка. Аз съм окей, както съм. Аз съм истински щастлив човек, така както живея. Аз съм убедена, че едно дете и един съпруг ще ме направят още по-щастлива. Но ако е моят съпруг, ако ние двамата с него имаме и двамата къл да градим това семейство. Повярвайте ми, ще дам всичко от себе си, ще бъда пример, че една 37-8 годишна жена може да бъде невероятна майка, невероятна съпруга, невероятен професионалист, защото ми омръзна всеки да говори, че една жена трябва да бъде, не, една жена просто трябва да бъде щастлива, както един мъж. И когато го разберем това нещо, че понякога не социалната рамка ни прави щастливи, тогава може би ще бъдем щастливи в социалните рамки. Много добре казано. Благодаря ти за това. И вече след медийната ти изява в това предаване любовно, как успя да поемеш тази цялата обратна връзка, която дойде, която със сигурност
буквално те е ударила и заляла от всякъде, и в социалните мрежи, и по улицата. Какво срещаше по-често? Любов. Добре. Моя свят много често ми дава любов. Срещах много любов тогава. Срещах и много хейт след другото предаване. Едно ютубско предаване, в което участвах. Там пък хейт срещнах много, което пак беше окей за мен, защото аз разбрах, че наистина съм поработила със себе си, защото мен грам не ме докосва хейта. В смисъл, аз наистина съм установила за себе си коя съм. А четеш ли това, което пишат? Четеш ли хейт коментарите? Чето. И нямаш проблем с тях? Никакъв проблем нямам. Аз не им отговарям въобще. Даже някои път е такива фермани. Както ми пишат фермани с любов. Наистина, хората са невероятни. Така ми пишат и много хейт. Въобще не им обръщам внимание, защото той се чувства така. На мен ми става мъчно. Буквално. Аз съм голям емпат. На мен е силата ми е емпатията. Нали, че аз усещам. Ти представяш ли едно съобщение пълно с омраза към мен, те не ме познават. Какво име на тези хора? Моята душа може само да иска да прегърне такъв човек. Аз не изпитвам ярост към него в никакъв случай, защото това е той, това не съм аз. Добре, за момент така не е ли имал нещо, което да те жегне? Да кажеш, виж, аз раздавам само доброта, излъчвам... Казваш ти тази емпатия и всичко това, разпръскваш любов. И в един момент какво не им достига? Имало е моменти, в които, примерно, няма да забравя, много така ме разплака един коментар. Бях и тъжна, просто самия ми ден беше такъв, че не заслужавам да бъда майка и затова не съм майка. Защото самата аз съм се борила в годините с подсъзнателно чувство, че не заслужавам. Нали, да бъда родител. И този коментар, може би, така ме и няма ли да умреш? Това са два... Айде вече, няма ли да умираш? Това са двата коментара. Да. И ние, хората, които са популярни, имат такива... Четат такива неща, които аз не бих си представила, че може някой да напише, но факт пишат. Това са двата пъти. Не отговорих нито в един от двата пъти, защото аз знам, че това не е към мене. Аз го докоснах, защото ме заболя. Но това е. Но е нормално. Нормално е да ни боли по някой път. Не може винаги да сме вау, дзен. Така че абсолютно е нормално от време на време да ни става мъчно, защото аз искам да дам едно, а получавам друго. Но аз съм голям късметлия. Аз получавам много любов от клиентите си. Ако знаеш какви подаръци ми правят, какви имаме на още си тегля всеки ден, нали, любов от една клиентка, така в кутия, всеки ден послания. Получавам много повече любов, така че другото няма никакво значение. Ти не ме шокира с този коментар, между другото, и на мен винаги ми е било много чудно. Когато нещо не ти е харесало в даден човек или в даден пост или в каквото и да е там нещо, което си видял онлайн, защо просто не го подминеш? Като нямаш да напишеш нещо хубаво или нещо градивно, айде то някой път хейта за тях е, нали, градивно, но всъщност нещо адекватно, защо трябва да пишеш тъп си, грозен си, малумен си, умри? Пф, това направо не ми го побира къла. Аз никога... Първо, че съм човек, който не коментира като цяло. Винаги и хубаво, и лошо запазвам за себе си. Освен ако не е някой близък и не искам наистина да го похваля, да му градивна кажа. Градивна критика. Абсолютно, да. Странно ми е, много ми е странно. Какво не ти е наред, за да го правиш това? Сега ще го обясня, защото за това има обяснение. Когато нещо свети, тези наши хейтери, те ни обожават. Те толкова много искат да приличат на нас, да се заявяват като нас, да говорят, да са смели. Само, че не може да го признаят, защото признаеш ли го, ти трябва да поемеш отговорност за себе си и къде си ти. И затова те искат да те мразят. И те наистина те мразят. Но омразата е тяхно чувство. Не е спрямо този, който мразят. Той просто е вътре в тях и те намират канализация на собственото си чувство. В повечето случаи, защото превъзхождаме това, което даже те искат да бъдат. И те не искат да го признаят. И точно това ги прави хора, които седат на едно място. Защото ако си признаеш, и това ме дразни, защото много искам да го направя, ма не знам как, аз ще се уча от този човек. Ще го разпитам даже, ще му пиша един, бе, как се прави това нещо.
аз няма да го обвина, защото е постигнал, защото по пътя на постигане този човек е минал през много. И ако ние наистина осъзнаваме, че сме единни, няма да съдим другите хора. Никой няма да съдим по каквато и да е причина. Затова хората са на едно място, затова хората не са щастливи, защото обвиняват друг, вместо да поемат отговорност за себе си, за това как се чувстват и какво мислят. Но това е, може би има хора, които с много прераждания няма да го стигнат. А защо в годините си си мислила, че по някакъв начин си негодна да бъдеш майка? Истината е, че не съм го мислила на съзнателно ниво, на една терапия, защото аз имам проблем с кръвта. Моята кръв е гъста. Това означава, че когато забременя един ден, трябва ми се бият едни инжекции, докато открия това, този проблем, че го има, имам спонтанен аборт. И просто на една от терапиите, такива много дип терапии, дадох тема, нали, децата. Защо, нали, какво се случи, нали, за да не какво вътре в мен, защото аз знам, че всичко е емоция в нашия живот. Имам знанията за това нещо. И когато бях на тази терапия, ми излезе усещането, че не заслужавам. Не е мисълта, защото аз никога не съм смятала, че не заслужавам. Нали, на съзнателно ниво, но на подсъзнателно ниво. Аз затова съм хипнотерапевт и смятам, че това е най-работещия метод. Защото едно мислим, друго чувстваме. И когато ние не осъзнаваме какво чувстваме, ние не можем да го излекуваме. Това беше моят случай. Аз усетих истински, цялото ми тяло усети, че аз чувствам, че не заслужавам да имам деца, поради някакви мои неща, които са ми се случили в израстването ми. И това е защото не бях приела, че аз не съм само най-добрата версия на себе си, не съм само единствено добрата Александра, която помага на хората. Понякога аз мога също да нараня някой. И това нещо не бях простила на себе си. Също аз даже доста така, осъзнавайки, че усещам, че не заслужавам, много неща изчистих. Защото няма човек, който да не заслужава. Но за съжаление има усещания, които ни карат да бъдем там. Хубаво е човек да направи крачката към това да се срещне с дали с терапевт, дали с не знам, с психолог, с човек, с който може да му даде точно тези други така гледни точки над нещата. И по този начин смятам, че може би ние самите ще станем по-смирени, по-обичащи, по-раздаващи се за другите. И може би този хейт от една страна би нам така намалял поне малко да. Степен. Работим ли върху себе си? Аз съм стигнала до тук благодарение на терапевти. Не съм вървяла сама по този път със сигурност и съм благодарна, че съм си го позволила. И наистина терапията е задължителна. Ние сме дошли на този свят, за да минаваме през трудности. Не е нужно да бъдем сами. Да, но пък все още това е тема табу. Хората се притесняват да казват, че ходят на терапия, на консултации или там на всякакъв такъв тип неща, защото си мислят, че ще бъдат така посочени, порицани. А не е свобода. Само това представяш ли си го, да ме интересува, какво ще каже някой друг? До там вече знаеш, че не си свободен и трябва да ходиш на терапевт. Аз защото ти казах нещо супер лично, без да ми мигна окото. Защо? Защото няма значение кой какво мисли. Важно аз какво мисля. Важно, че аз съм го почувствала. Аз слушам себе си. Много хора казват аз. Знаеш ли, много хора правят огромна грешка между его и аз. Аза е силата. Аза е онази светлина, която трябва да води в живота ни. Защото когато съм добре, повярвай ми, заобикалящия ми свят ще е добре. Ако нещо в моя свят започва от някой друг, аз ставам зависим. Свободата на човешко ниво е, когато нямаме зависимости. Хайде сега едно връщане към ти спомена къщата на инфлуенсърите. Да. Там защо реши да влезеш? Най-голямата ми медийна грешка. Така ли? Да. Това са абсолютно нямат никакъв айтъм. Казвам го, аз много искрен човек и винаги казвам това, което мисля. Нямат никакъв айтъм. Те искат сеир, за да може да имат гледаемост. Те не търсят. За мен телевизията търси смисъл. Аз търся смисъл.
Аз давам себе си, характера си на телевизията, защото за мен има смисъл. Това предаване аз не намерих никакъв смисъл. Ако бяха излучили всичко, каквото беше, щях толкова хубави разговори, толкова дълбоки, нищо. Даде се само някакви скандали и то отделни части. Смисъл, нямаше история на цялото това предаване. Аз съм шокирана въобще, че се гледа. Аз тръгнах да участвам в него заради моята приятелка Ева, която го спечели. Mm-hmm. И аз гледах само последния епизод. В точно този момент толкова много работа имах. И аз толкова се въодушевих, нали, защото тя е толкова добър човек, нали, и смятах, и аз не го бях гледала. Аз го гледах, като участвах на другия сезон. Разочарована съм от това предаване. Аз съм им казала и на тях. Никакви адмирации за тях, защото те не дават смисъл на аудиторията си. Не даваше смисъл за аудиторията. За мен вие нямате смисъл като предаване. Докато в Ерген не беше така. Аз видях смисъл там. Видях много хора, които се надъхаха. Видях много хора, които дойдоха при мен да ме питат как издържа, как, защото искат и те. От това, което къща на инфлуенсерите показаха, това е моето мнение. Разбира се, никой не е длъжен да го слуша, но ти ме пита и аз насякъде го казвам. Единственият проект, в който съжалявам, че съм участвала, е това. Ако можеш сега да върнеш времето назад, не би влязла? Никога. Не бих им дала и 24 часа от времето си. А добре, относно този скандал, който всъщност излъчиха и видяхме с Ронси, нали така. Там изглеждаше много извадена от кожата си. Аз бях, защото преди това бях видяла един продуцент да й дава бележка, на която аз застанах медийно да ги попитам, дали, защото пък третия продуцент ми каза, че е така. На излизането ми от врата, той, когато вече, нали, дойде време да си тръгна, той ми каза: Алекс, единствено ти разбра, че бележка имаше. И след това той не го отрече пред мен, защото знае, че аз им толкова характер, че аз когато седа за думите си, аз седа. И ето затова ми паднаха най-вече в очите, защото аз ги попитах медийно, никой не ми отговори, а ме изкараха, все едно, аз бях извадена извън равновесие, защото аз имам една много силна черта и съм благодарна за нея. И това, че аз имам изключително чувство за справедливост. Също така им характер да застана зад него, дори да се изложа, защото в случая аз се изложих, защото повиших тон, но то нямаше как, наглостта, нещо, което може да ме вбеси, е наглостта и нечестността. Това аз го видях с очите си там и аз го следях, защото аз съм психолог и съм много наблюдателна. 3 дена ги следях и аз знам какво видях за тези 3 дена. И имах смелостта да се изправя, но те нямах смелостта да ми отговорят. А поставена пак точно в тази ситуация, отново ли би реагирала така? Чисто по-детски, някак си сякаш с тръшкане и с едно такова, колкото осъзнато, толкова пък и точно това детинското... Те са поотрязли реакцията ми, ако трябва да сме честни, защото аз там питам Перси, защото Перси е видял как оставят цялото това нещо, той довърши. Това нещо го няма. Реакцията ми там е малко преувеличена от това, което беше. Защото ти като отрежеш и оставиш само преди това има нещо, нали, реакцията ми наистина беше много грозно, гледайки го отстрани. Ако мога, винаги бих брояла до 10. Наистина бих брояла. Просто при мен, когато се чувствам беззащитна от немотията на тези хора, от енергийната им немотия, имам предвид, от духовната им немотия, аз чувствам безсилна. И много искам да броя до 10, но не успях тогава да преброя 10, което зачитам, разбира се, за моя грешка. И разбира се, че ако мога да го променя това, бих го променила. В този момент от живота си не бих им обърнала и 12 минути внимание на тези хора. Запази ли отношения с някои от участниците? Всички. Разбира се, с Ронси не, защото след това тя ми се извини там, ние се сдобрихме и след това почна да говори срещу мен, но там аз директно игнорирах, изтрих от всякъде. С Ивка Бейба съм много близка. С Кумбата, с Перси, с Митко. Митко е един невероятен човек, духовен, ако знаете какви... Така е, той ни беше на гости също, да. Дълбоки разговори сме имали с него, защото той е изключително интелигентен. Това са и хората, с които общувах там още взето. Другите не са моите хора просто. Не сме и на една възраст, ако трябва да сме честни.
И сега новото ти приключение е Hell's Kitchen. С това пък как се случиха нещата? Виж, някои хора... Аз мисля, че съм го срещала, но и предполагам, че ще го кажат, че сякаш следва стъпките на Виктория Капитонова. Виж, да, къщата на инфлуенсърите, Hell's Kitchen сега, някак си... Не следвам стъпките на Капитонова, просто ме канят. Разбира се, когато нещо ми харесва, аз приемам. Но така изглежда отстрани наистина. А и само да кажа, Виктория не е някаква малумна, що да не изследвам стъпките. Така е, пък е доста, доста успешна, развиваща се. Да, смисъл, тя не е нещо да я има на момичето, че да не изследвам стъпките, абсолютно, но да. Определено, нали, не съм не съм фокусирана върху Виктория. Тя си има нейния живот, аз моя. Мисъл, няма такова нещо. Просто ми предлагат и аз се съгласявам. А помежду ви още ли има това напрежение от формата, останало някакси заседнало помежду ви? Не, не смятам. Поне от моя страна няма със сигурност. Разбира се, първоначално ми беше така тегаво да ги виждам, защото... Защото, например, след къщата на инфлуенсърите имаше едни сторита и от страна на Ронси, ако не се лъжа. Сега разбирам защо Виктория е реагирала така в ергена. Някакъв такъв тип. Виктория пък от своя страна казваше, ето, виждате ли защо, нали? Но Ронси трябва да ходи да... буквално на терапевт, защото Ронси ми се извини и после колко съжалявала и тя излиза и е срещу мен. Това момиче сериозно се нуждае от терапия, абсолютно добронамерено го казвам, така че нейното поведение даже не би го коментирала. Защото то не е за коментиране. Тя пред мен е, Алекче, права си, извинява и прости ми. И след излизаме от предаването и тя се обръща срещу мен и почва да говори против мен. Това говори за някакъв сериозен вътрешен проблем. Така, че но пък и стратегия. Каква стратегия? Ми да запази добрите отношения вътре, за да са в нейна полза след това отвън вече. Това, което наистина смята и чувства. Или не знам всъщност. Супер, значи живота и няма нищо истинско. То, как, в смисъл, ние там сме живели истински, не сме живели на филм. Ето, маските. Маски и хора, истинско чувство. Аз както съм чувствам в моя истински свят, така се чувствам и пред хората. Да, но виж, много от тях, или поне в последствие така, оправдават това, което са правили в предаването. Като стратегия. Ето, например, Дидо, той си казва, че той още от влизането си е бил с готова предначертана стратегия с Томаса я до измисляли вътре. В последствие, нали, са включили вече и там Ронси, кой още беше Елеонор. Да. Ами, знаеш ли, различни хора сме. Хора сме много различни. Аз не ги разбирам. Най-вероятно и те мен. И това е окей. Не е нужно да се разбираме, но за мен ти можеш да направиш истинско предаване и да дадеш айтъм стойност, някакъв смисъл, без да искаш да пребеш всички около себе си, за да спечелиш. Това не е победа за мен. Може би тук хората имаме различно понятие за победа. Защото за мен да взема някакви 100 хиляди, аз не си спомням даже колко бе, 15 хиляди, извинявам. 15 хиляди награда или първото място ми не заслужава ли си? Смисъл в моето съзнание. Аз не ги обвинявам. Просто не могат да бъдат разбирани от мен. А с Hell's Kitchen как се получиха нещата? Поканиха ме и веднага приех. Въобще не съм се чудила, защото аз обожавам да се храня, обичам да готвя. Това е едно приключение, което пожелавам на всеки един човек. Научих толкова много. Да, но пък там си в една обстановка на професионалната кухня, mm-hmm. на професионалното готвене. Не те ли беше страх, че ще се опариш от пламъците на ада в тази кухня? Ой, притесняваме всеки път, когато съм там, че ще се опара, защото наистина е много по-сложно, отколкото си мислиме готвенето. Това, което разбрах там, е, че адмирации за всички хора, които готвят по тези ресторанти. Стрес е огромен, огромен, огромен. Какво ти беше първото впечатление за шеф Виктор Ангелов? Аз усещам душата му и за мен той е много добър човек. Дори и понякога път да изглежда лош отстрани. Аз усещам добротата му.
А докосвайки се, запознавайки се с хората от червения, от синия отбор, вече, нали, в последствие черните куртки, така, към кои повече ти натежаваше везната? Чисто професионално, като готвачи, следейки това. Следейки готвачи, къде? Мъжете, синия мисля, че отбор бяха по-добри. Беше ни много трудно да ги биеме, нали, в дадени игри. От червения също има хора, които не са никак за подценяване. Но като професионалисти, според мен, мъжете някакси се справят по-професионално в кухнята. Може би стреса ли, не знам кое се справят по-добре, но се справят по-добре. Когато разбра се с кои хора ще попаднеш ти в твоя отбор, какви ти бяха така нагласите към тях? Когато разбрах, че Наталия ще е от моят отбор, много се зарадвах, защото аз съм, я харесвам изключително много, харесвам енергията и харесвам всичко свързано с нея. Много се зарадвах. След това опознах Изи. Тя е невероятна, тя е божествена. Калки. Той е толкова духовен, готин. Китодар. Всички. Тома. Извинявай, че се такова. Тома. Невероятен. Божествен. Просто всички хора там са върховни. Добре. Не изпитваш ли така, да кажем, някакво... Айде, не точно притеснение, но това дали ще успеете да се сработите вътре като екип, дали... ето, например, Гатю. Така, от това, което си виждала от него... Дали няма да е много боен, да ти идва в повече, дали няма да се държи така началнически, по-алфа, какъвто е всъщност? Когато видях Гатио, че ще участва, така, може би за секунди съм имала някакво притеснение, след това енергията му така те разполага. Гатио е много готин човек, има прекрасно семейство. През това време, в което готвихме заедно, много-много си допаднах с него като човешко същество. Смятам, че е невероятен човек с невероятно семейство. А сега, ако те помоля да ми направиш на всеки един от участниците по един психопрофил, добре, с няколко думи, добре, какво би казала за Бони, например? Манипулативна, и интелигентна. За Кобилкина? Духовна и цъфтяща. Изи. Творчество, любов, изящество и пример. Гатю? Дълбочина, борбеност, ценности. Тома? Любов, доброта, творчество. Коцито Калки? Духовност отново, шармантен, интересен. И кой остана? Китодар? Китодар и Радка, между другото. Китодар, той е скрита лимонка, невероятен, готин, творчески. И последно, не на последно място, тъй като тя пък влезе като готвачът на вашия отбор, Радка. Радка, талантлива, можеща и вкусно готвиш, Раде. Какво научи от Кобилкина? Какво си взе от нея? От Кобилкина... Имахте ли време всъщност да си говорите, да, бекстейдж, да успявате така да се опознават повече? Това, което разбрах за Кобилкина, че е много по дълбока от това, което виждаме. Да. Аз също, тъй като тя беше тук гост при нас на колежката подкаста, аз след това изгледах и целият епизод и смея да кажа, че преоткрих Кобилкина. Да, и аз. Там. Аз винаги съм я харесвала, винаги, но видях нещо в нея, което не се вижда от професионалния ѝ образ, че тя е изключителен човек. Mm-hmm. Говоря добронамерен човек и много по-дълбок. Защото тя говори на теми, които, нали... са по-повърхностни, да кажем. Абсолютно. Да, по-повърхностни, кажем. И сякаш те това искат от нея. Това искат. Този образ ни е представен на нас, да, на тресен, така. Да, а тя има една дълбочина духовна, невероятна жена. Наистина, възхищава ми се и съм щастлива, че се докоснах до нея.
А какво си взе и какво научи от участието си в предаването? И от шеф Ангелов, разбира се. Ами за него един психопрофил. Я да ми кажеш. Ами за мен, без нали да го познавам толкова добре, смятам, че е много добронамерен човек, мъжкар, който винаги казва това, което мисли, с добро сърце. Усещам му доброто сърце просто. Успя ли да така изпипаш тънкостите на професионалната кухня? Научих много за професионалната кухня. Много, защото самата аз не готвя професионално, но от тук нататъка ще готвя. Вече знам сосове, хиляди техники на рязане, техники на правене на месо. Просто съм невероятна късметлийка, че ме поканиха и че приех да участвам. Много съм благодарна и щастлива. А сега на къде? Сега развивам онлайн курсовете си много. Мисля да направя и един YouTube канал, но това ще е в бъдеще, защото толкова много неща искам да направя. Това, в което в момента съм канализирала енергията си, е онлайн обучения. Отдават ми се и смятам, че това е бъдещето. Да те очакваме ли и с поява в някое друго реалити предаване? Ето сега, например, Big Brother стартира. Уау, Big Brother, не знам, това е много сериозна заявка, да. Аз, честно казано, себе си познавам и знам, че дори да реагирам неправилно, аз съм го направила с някаква... има нещо там в средата. Не е заради това. Може би просто е месец-два, не знам колко е Big Brother. Три ли е? Колко е? Може би и три да има. Това е време, в което ти си затворен. Нямаш достъп и е страшничко, но зависи, нали, зависи от много неща. Аз съм авантюрист, обичам да се предизвиквам, но зависи. Много зависи. Дали бих си го позволила отново. Добре, малко клиширен въпрос ти задам, да. Но ми е интересно как ще ми отговориш. Как виждаш себе си след 10 години? След 10 години... се виждам с две деца, мъж, ходейки на почивки, че ми омръзна само работа. Страшна работохоличка съм станала. Да ходим по почивки, разбира се, да не спирам да работя и да давам, защото това е моето щастие. И да съм една успешна, щастлива жена. С две дечица, искам момченце и момиченце. Даже след 10 години бих замислила, нали, да си видя здравословното състояние, дали не бих си осиновила трето. Супер. Така се вижда. Страхотно. Пожелавам ти го. Благодаря ти, сърце. И наистина сега, като отвори темата за работохолизма, мисля, че това е чумата на 21 век. Да. Баба ми казваше така, освен работа, трябва да се научите и да почивате. Да отделяте време за себе си, просто да изключвате съзнанието и да почивате. Това е много важно. Почивката ражда шампиони. аз на себе си трябва да го кажа. Наистина трябва да си позволяваме повече почивка. Да успяваме да се награждаваме така за добре свършената работа с малко време за себе си. Ами добре, аз много ти благодаря за тази среща. Беше ми страшно интересно. Със сигурност има неща, които тук нататък така даде ми нов поглед над някои теми. Ще се връщам към разговора ни, когато ми се случват дадени неща. Сега като за финал, понеже в края на всеки подкаст имам едно музикално предизвикателство към, към моите гости. За да не те жашкам, да не те хвърлям в дълбокото, искам да те предизвикам да ми кажеш кои са твоите топ 5 любими български изпълнители. Като певци? Да. Мариана Попова, обожавам я. Обожавам те, Мариана. Лидия. Лидия, освен, че е невероятен изпълнител, тя е невероятен човек. Обичам те, Лидия. Ева Георгиева. Ти си светлината. Ти си. Целувки. Целувки, Евче. Като мъже, айде да кажем един мъж. Айде за цвят. Много харесвам графа. Много харесвам графа. И любима моя също така като поп-фолк певица е Преслава. Супер. Добре, благодаря ти много. Благодаря. Успешно премина предизвикателството. И още веднъж
огромно благодаря за това, че беше днес тук и успя да дадеш от себе си на хората, които са ни гледали вече, не знам колко време е станало. Разговора беше много приятен, времето предполагаме отлетяло. Благодарим и на вас, че останахте с нас до край. Продължавайте да ни следите, да ни гледате, да споделяте долу в коментарите кой бихте желали да видите следващия път в новия епизод. Благодарим ви за това, че се абонирате, че ни харесвате и да ви пожелавам много щастие, здраве много. И любов. Много любов, мили хора, и ви благодаря. The Voice Cast с Мари Никол.